които гледат това видео. Както виждате, аз съм Христо и днес ще играем Clash of Clans. Виждате, имаме много подобрения в Clash. Като да спомена, това не е хак, хора. Не е хак. Виждате, само диамантите са чит, друго нищо не е хак. Всичко си е събирано, всичко си е отпечатано и друго. Така, имаме 197 дарк, така че ще ги направим. Тоест хак е. Добре, хванахте ме, хак е, но аз снимам на него, не мога на друг да снимам. Сега, ето в този клан сме. Само да ви го покажа. Тук са лар логовете. Не знам дали хората играят лара. Ето виждате, не играят лар. Така че ще направя лайв от тук. И ще се включа в някой, който има ларове. Искам да видя той пич, който не знам какъв е. Окей, това го нападах преди 2 седмици. И ми пишете долу в коментарите дали съм силен. Тук Барбериан Кинг, Арчер, тия Арчер, т.е. уизардите. Тук е това на последен левел. Тук статуи, матове и всичко. Така, новото ми постижение е тук на това. ПК Кинг. Отключихме ПК Кинг на последен левел. Сега ще направим една битка и в коментарите ще ми кажете дали да продължавам така с Лара. Тоест няма да е днеска в Лара. Ще го направим. Имаме 30. Да направим една битка. Една хубава битка. Значи, то даже не си струва да го нападаме. Да, 5000 нещо дарк, но пак е много силен. Той е горе-долу, но трети танхал. Не ме кефи. Просто няма да го нападам, защото е много слаб. Добре. Всичко ма на 40 на топич. Каквото пък стане, айде. Всичко ма на 40, за това ще го правя, иначе пускаме Барбериан като отзад. Да го направим по-голям. Ще го пребием топич. На един удар го убих. 14 лева Барберианка, човек. Уби 40 левел. Какво? Connect Lost. Сега ако не стана да се пусне, човек. Както казах. Хора, връщам се след малко. Та хора, както виждате, тя не иска да се босне и не иска. Затова оставете едно коментарче, едно лайкче. Чао!